Преди губех времето си, чувствах се заседнал и гледах как другите успяват, докато не промених само няколко навика. И един от тях, номер 3, е нещо, за което почти никой не говори, но промени всичко за мен. В това видео ще ти покажа 5 навика, които ме направиха по-продуктивен, по-фокусиран и по-успешен. Ако останеш до края, ще имаш ясен система, която можеш да започнеш още днес. Преди се събуждах и веднага посягах към телефона. Така скролване, нотификации, просто разсейване. И преди да се усетя, енергията ми вече нямаше. Успешните хора пазят сутрините си. Сега, вместо да реагирам автоматично, започвам деня си с намерение. Първите 30 минути без телефон. Планирам деня си и правя нещо продуктивно. Това само по себе си ти дава предимство пред повечето хора. Преди се чувствах постоянно зает, но не и продуктивен. Истината е, че повечето неща, които правим, всъщност нямат голямо значение. Успешните хора се фокусират върху действия с висок ефект. Вместо да правят 10 неща зле, те правят едно нещо добре. Всеки ден си задай въпроса: кое е едното нещо, което ще придвижи живота ми напред? В какво съм добър? Сега идва следващият навик. Този, за който никой не ти казва. Научих се да приемам некомфортните ситуации и да се чувствам добре, въпреки това. Събуждането рано е некомфортно. Работата, когато нямаш желание, е некомфортна. Поемането на рискове е некомфортно. Но растежът се случва само в зоната на некомфортното. Повечето хора го избягват и остават на едно място, а успешните хора се движат към него. Ако нещо ти е трудно, вероятно си на правилния път. Преди чаках перфектния момент, но истината е, че той никога не идва. Успешните хора не чакат, те започват. Дори когато не са сигурни, дори когато ги е страх. Защото действието създава яснота. Не ти трябва увереност, за да започнеш. Увереността идва, когато започнеш. И накрая, най-важният навик – постоянството. Успехът не е един голям момент. Това са малки действия, повтаряни всеки ден. Повечето хора се отказват твърде рано. Не виждат резултати достатъчно бързо и спират. Но успешните хора продължават. Дори когато е скучно. Дори когато прогресът е бавен. Постоянството е това, което отличава победителите от всички останали. Ако наистина искаш да промениш живота си, пази сутрините си. Фокусирай се върху важното. Научи се да ти е комфортно в некомфорта. Действай и бъди постоянен. Започни само с един навик днес. Ако това ти е помогнало, абонирай се за канала и остави коментар какво е най-трудно за теб от избойните стъпки към успеха.